Направо и на мен ми се стъжва живота с това нещо, но трябва да го изтърпим, защото, пак казвам, и аз съм един от виновните, за да допуснем всичко това да се стигне до тук. С моето бездействие, апатия през всичките тези години, желанието да не свърша работа, някой друг да я свърши вместо мен и сега ще сърбам по парата, когато съм си надробил. Така че мислим върху тази посока и търсим предложения. Продължаваме напред. Все повече виждам как ги мачкаме тези, измисляме стратегии, увеличаваме се, ставаме по-добре. Сега, имаме временен удар, но ние не можем да очакваме те пък нищо да не направят, така че просто ние трябва да се прегрупираме и да бъдем още по-отдадени, защото ние сме хора, които държим на трудности. Ние сме хора, аз мога да стоя на студено, мога да ям обикновена храна, мога да живея в землянка, имам спални чували за минус 30, влизам вътре и дрехи, които мога дори с тях да заровя в снега и да спя. И пак ще отидат някъде и пак ще ги изненадам. Тях само ако ги оставим малко без удобствата, които имат, и тези хора ще се побъркат. Затова да знаете, ние сме обречени да победим. Ние сме готови на всичко, дисциплинирани, готови на лишения, готови на отдаденост и крайна сметка победата 100% ще бъде за нас. Така че хубава вечер на всички. Продължаваме всеки Божи ден. Ставате сутрин, кръстите се, молите се на Бог да ви даде сила и трябва да свършим работа, която трябва да свършим. Не е работа за един ден. Чао на всички и приятна вечер!